Здравей, аз съм Хави. Самата аз съм свалила 16 кг и вече повече от 10 години поддържам това тегло. В това кратичко видео ще ти разкажа как се случва това. Без да спирам сладкото, нито шоколада, нито да прекарвам часове в фитнеса, а в същото време да имам балансиран начин на живот. Вдъхновена от моите резултати съм помагала на стотици хора да постигнат и задържат своите резултати. Истината е, че няма вълшебни хапчета и диети. Трябва да се храним правилно, да консумираме по-малко калории от тези, които сме изразходили. На това му казват калориен дефицит, но и също така трябва да забързаме нашият метаболизъм с чести хранения. Тук обаче пред повечето хора стои проблема, че нямат време да се хранят толкова често през деня. А за да хапват толкова често през деня и да са на калориен дефицит, те трябва да бъдат на диета. Трябва да хапват забранени храни, да броят грамажи и калории, което това на мен винаги ми е било трудно и дори да съм го започвала, много бързо съм се отказвала. И много съм щастлива и доволна, че открих тази програма, която не ми забранява храни, не ми се налага да броя калории и същото време да работи към постигане на резултати, а и също така да не е много скъпа, да мога да си я позволя. Това, което всъщност програмата прави, е да премахне тези проблеми, които хората имат при традиционните диети. Това, което ние правим, е да заместваме закуската и обяда или закуската и вечерята, зависи как ни е удобно с нашия шейк храна. Това не е протеинов шейк. Това е шейк, който има всички хранителни елементи за едно основно хранене в малко калории. И много ясно, ние не живеем само на шейкове. Ето ти един примерен ден, за да добиеш представа как би изглеждал. Храненията, които имаш, две от основните хранения, заместваме с шейк. Имаш едно по-голямо основно хранене и две междинки, които са помежду закуската и обяда и вечерята. И по този начин ще можеш да си хапваш любимите неща, да си хапваш твои любими неща, без да се лишаваш. Аз ще ти кажа как да го правиш, без да се чувстваш гладна или лишена от каквото и да било. Самият шейк е нискокалоричен. Позволява ти да имаш спестени калории, които да можеш да прехвърлиш към по принцип възможните от диетите или строгите режими. Също така спестяваме и много време, защото шейка се приготвя буквално за 20 секунди. Наливаш вода, прибавяш шейка, разбъркваш и си готова. Можеш да го пиеш движение на път или ако си с децата и винаги ще имаш нещо бързо, което да е здравословно и изключително вкусно. В същото време с програмата спестяваш и пари, защото като разбиеш цената на пакетите, които ще ти изпратя след малко, по дни цената е по-ниска от един обяд, а няма основно хранене, което да има всичките хранителни елементи, да е толкова вкусно, да се прави толкова бързо и да е под тази цена днешно време, за съжаление. На последно място, но не и по важност, към всеки един пакет ти получаваш изключително много стойност. На първо място получаваш твоя хранителен план, в който аз ще ти помогна да включиш любимата си храна. Онлайн тренировки, които можеш да включиш към твоето ежедневие. Достъп до чат и канал в нашата маратонска група, в която участват над 200 човека. Срещи в Zoom веднъж седмично, където обсъждаме всички въпроси, които са възникнали през седмицата. И споделяме затруднения и успехи в онлайн помощ от мен, като твой личен треньор. Аз ще бъда до теб във всяка една ситуация, която те притеснява и ще ти помагам и ще те мотивирам да постигнеш резултатите, които искаш. След като изгледаш видеото, пиши ми да ти изпратя пакетите, с които аз работя. Разбира се, ако е останало нещо неясно, изобщо не се притеснявай да ме попиташ. Ще се радвам ти да си следващата, на която ще помогна, да има прекрасни резултати, да се чувстваш щастлива, да има самочувствие и да изглежда фантастично. До скоро!